Добър вечер! Аз съм Светлозара Димитрова. Това е централната емисия новини на 8 юни. В началото вижте акценти. Млекопреработватели се оплакват от нелоялна конкуренция. Няколко са причините за повишения интерес към агротехниката. Комисията по земеделие в Европарламента излезе с искане за клетъчното отглеждане на животни. Комисията по земеделие на Европейския парламент призова Европейската комисия да предложи законодателство за забрана върху отглеждането на селскостопански животни в клетки. Това стана след като Комисията по земеделие прие резолюция относно Европейската гражданска инициатива «Край на клетките». Комисията по земеделие също призова Европейската комисия да ускори преразглеждането си на законодателството на общността за защита на животните, искайки резултати до 2022 година вместо предвидения срок до 2023. Резолюцията също настоява всички животински продукти, внесени в Европейския съюз, да бъдат произвеждани в пълно съответствие с съответното законодателство на общността, включително употребата на алтернативни системи на отглеждане без клетки и подчерта важността на предоставянето на адекватни стимули и финансови програми за подкрепа на животновъдите по време на прехода. В допълнение резолюцията призовава Европейската комисия да предложи конкретно законодателство за минимални стандарти за защита на зайците в животновъдството. Резолюцията ще бъде гласувана от Европейския парламент по време на първото пленарно заседание през настоящия месец юни. Тя е била съставена след изслушване на 15 април за Европейската гражданска инициатива «Край на клетките». От Сдружение Кажи, една от българските организации, участващи в инициативата, приветстват действията на Комисията по земеделие. 4 години след скандала с веществото фипронил, белгийски съд осъди един от основните обвиняеми на 3 години затвор, 2 от които условно. 49-годишният мъж беше уличен, че продава препарат срещу вредители в птицевъдните ферми. Според магистратите в Антверпен е доказано, че обвиняемият умишлено е продавал препарат, съдържащ забранената за употреба отрова фипронил, която проникна в яйцата и ги направи негодни за консумация. Случаят е от лятото на 2017 година, когато милиони яйца от Нидерландия и Белгия, доставени в почти всички държави от Европейския съюз, трябваше да бъдат унищожени. Стотици птицеферми бяха временно затворени, а стопаните претърпяха големи финансови щети. Фипронилът е разрешен за борба с насекоми, но не и в помещения, предвидени за производство на хранителни продукти, тъй като е отровен и уврежда човешкото здраве. Доказаните тогава количества в яйцата бяха сравнително малки, въпреки това стоката беше унищожена. Първият случай беше установен в Белгия, а властите в страната бяха подложени на остра критика, защото се забавиха с няколко седмици да го съобщят чрез Европейската система за ранно предупреждение. По време на разследването стана ясно, че препаратът е ползван месеци преди това. Отново у нас. Млекопреработватели подкрепят създадения съвет по месото и млякото към агроведомството. Смятат, че звеното може да помогне за справяне с нелоялната конкуренция в сектора. Смятам, че има нужди, особено за пазара на млечни продукти, да има някакъв съвет да се разглеждат предприятията, тъй като много фирми внасят суровини и сиренина от чужбина. Има си вече нови модерни практики, примерно за сиренина ефтина от Италия се внася, препарва се и съответно, примерно, после го продават като автентичен български продукт. За мен лично проблема ми е не какво използват като суровина и прочее, но проблема ми е, че не може да го пишат като автентичен, примерно, български кашкавал, ако се ползват суровини от чужбина и то някои суровини са като заготовки. Има кисели млека на пазара, които в нашата сфера горе-долу се знае. Слагат се нишестета и подобрители. Съответно,
Примерно нашето кисело мляко 2% е по-рехава консистенцията, но има други марки на пазара, които с тези стабилизатори и така нататък го докарват да е гъстичко, нали, много примамлива и хубава консистенция, но тези добавки примерно не са отбелязани на етикетите. Аржентина проявява интерес към българското розово масло за козметичната и фармацевтичната си индустрия. Това стана ясно по време на среща между министъра на земеделието, храните и горите, професор доктор Христо Бозуков, и извънредния и пълномощен посланник на Аржентина, негово превъзходителство Алфредо Атанасов. Гордем се с високото качество на розовото ни масло и търсим външни пазари за реализацията му. Ще се радвам, ако успеем съвместно да подпомогнем розопроизводителите и преработвателите в страната, категоричен беше земеделският министър. По думите му и други страни са започнали производство на розово масло, но използват нашето като подобрител за качеството. От страна на Аржентина беше поискано сътрудничество за създаването на сдружения между български земеделски стопани и аржентински производители на селскостопанска техника. Страната ни развива технология за директна сеитба. 39% от съоръженията в България са аржентинско производство, каза негово превъзходителство Алфредо Атанасов. По време на срещата заместник министър Георги Събев подчерта интереса на Селскостопанска академия и научните институти за установяване на контакт с Националния институт за селскостопански технологии в Аржентина за осъществяване на сътрудничество и съвместна работа. Дори без компромис на европейско ниво, Германия трябва да въведе реформите, залегнали в новата обща селскостопанска политика. За това настоява земеделският министър Юлия Клокнер. Берлинското агроведомство е внесло в Бундестага 3 закона за приемане на реформираната ОСП и иска те да бъдат гласувани още преди парламентарните избори през септември. Противници на идеята смятат, че времевата рамка до изборите не е достатъчна, още повече след като супертриалога през май не успя да намери решение по най-важните въпроси. Въпреки това от Земеделското министерство изтъкват, че националният законодателен процес продължава независимо от случващото се в Брюксел. След провала на триалога, португалското европредседателство заяви, че в края на юни ще направи нов опит за намиране на компромис, но без да влага големи надежди. Отменена беше и насрочената за 14 юни в Лисабон неформална среща на аграрните министри. В такъв случай германският парламент трябва да гласува преди да е ясно как ще изглежда в крайна сметка тази обща селскостопанска политика. Проблемът за Германия се състои в това, че последната сесия на Бундестага преди лятната ваканция е в периода от 14 до 25 юни, а след нея няма да има редовна сесия преди изборите. Ако в този срок внесените от Клокнер закони не бъдат одобрени, те ще трябва да бъдат внесени наново. Оставаме в Европа. Биологичното селско стопанство продължава да е нишов сектор в Великобритания, за разлика от повечето страни в Европейския съюз. Според последни данни на Земеделското министерство в Лондон, през миналата година в страната по биостандарти са се обработвали 489 000 хектара. От общата площ 457 000 хектара са напълно трансформирани, а близо 32 000 хектара са в процес на преминаване към биологична обработка. Биоплощите в Обединеното кралство заемат 2-3% от обработваемата земя. Най-голямата биоплощ до сега е била през 2008 година – 720 000 хектара. От тогава биологичното селско стопанство се е свило с 34%, показва доклад на агроведомството, без обаче да посочва причини за това развитие. Данните става ясно, че 62% от сегашните земи са под формата на трайни зелени площи, 20% се обработват от време на време, а 9% са заети с зърнени посеви. Голям спад има и в биологичното животновътство. През миналата година броят на овцете е намалял с 13% до 678 000, което е 2% от общото поголовие в страната.
При биосвинете спадът е с 7% до 31 000 животни. Биологично отглежданите говеда са намалели с 9% до 274 000. Увеличил се единствено броят на птиците с 2% до малко над 3,5 милиона, което е под 2 на 100 от общия брой за цяла Великобритания. Повишаващата се цена на агротехниката, липсата на специализирани изложения и застаряващия автопарк са част от причините за засиления интерес към закупуване на нови машини. Търговците отчитат и други тенденции. След дълго затишие заради коронакризата, пазарът на агротехника се раздвижи и то с бързи темпове, смятат търговци и вносители. Според мен дори това, че вече близо две години няма изложения, няма такъв тип хепенинги, където те могат да се запознаят с техниката. Дори това според мен допринася за желанието на клиентите за бързо сключване на сделки. Новите трактори са оборудвани с технологии, които вече имат задължителен характер. Вече отговарят на новите евростандарти. Всеки един от тях е оборудван с DPF филтър и съответно отговаря на изискванията за вредните газове и частици, които може да изпуска. Търговците са на мнение, че автопаркът на много земеделци е остарял и има належаща нужда от модернизация. Това също е една, може би, не маловажна причина. Много от стопаните, имайки естествено възможност и достъп до по-евтини ресурси, да се замислят за едно обновяване на машините, за една покупка на нова машина, с която съответно пък да подобрят и работата в своите стопанства. Влезлите в сила от 2018 година норми се отнасят главно до нивото на шум на двигателите на тракторите и отделяните вредни емисии, но също и до спецификациите на спирачната система, позицията на водача и системите за управление, подсигуряването на машината при започване и приключване на работа. Още с въвеждането на изискванията беше направена прогноза за 40% ръст в цените на селскостопанските машини. Това се потвърди напълно, единодушни са от бранша. Сега поглед отвъд океана. Свиневъдите в Съединените щати се изправиха срещу решението на Федерален съд, според което от началото на юли кланиците трябва да намалят скоростта на поточните си линии. Мярката е постановена заради опасения за здравето на работниците и налага за един час да не се обработват повече от 1106 свине. Според Северноамериканския институт за месото, браншова организация на месопреработвателите, по-бавната скорост на поточните линии ще намали капацитета на кланиците с по 80 000 животни на седмица. Това означава по-големи разходи и съответно по-малки печалби за фермерите. На подобно мнение са и от Националното сдружение на свиневъдите, откъдето очакват катастрофални последствия за бранша, ако съдебното решение се осъществи на практика. Изчисления на сдружението показват, че при по-бавната обработка на свинете, фермерите само за тази година ще загубят повече от 80 милиона долара. Производството на свинско месо в САЩ се характеризира със силна конкуренция, иновации и ефективност. С подписа си един съдия влоши ситуацията за много свиневъди, а от решението ще бъдат засегнати най-вече по-малките стопанства, се казва в изявление на сдружението. Освен за фермерите, негативни последствия ще има и за кланиците, предупреждават експерти. При по-бавна скорост на поточните линии фирмите ще имат по-малко производство, което ще ги принуди да уволнят част от своите работници. Затова от Националното сдружение на свиневъдите призоваха Земеделското министерство в Вашингтон да обжалва присъдата и да поиска отлагане на прилагането й, докато тече процедурата по обжалване. Освен това, ведомството трябва да провери дали модерните кланици могат да работят на по-големи обороти, без това да застрашава здравето на служителите. Това беше по-важното от днешния ден. В програмата следва публицистика. В Новината Плюс продължаваме темата за злоупотребите в млекопреработвателния бранш. А как се повлия земеделският сектор от пандемията, ще научите в рубриката Агротема. Напомням да споделяте на сайта ни снимки и видеа от стопанствата си. Приятна вечер!